пред мене други няма. Пулсът ми бие, диагноза опасна. Казват спокойно, няма как да стане. Като пред теб треперя от желание. Питаш ме боли ли, боли ме от теб. Усмивката ти е забраненият лек. Слушалка студена, поглед горещ. Лечението тук е еротичен процес. Отпрекъсваш, дишай, аз губя контрол. Това не е преглед, а любовен протокол. Докторе, спешно, сърцето ми гори. Дай ми рецепта, ти знаеш нали? Една инжекция с поглед, безкасова бележка. Аз съм пациента ти, болестта ми вечна. Докторе, спешно, в опасно състояние. Аз страдам по теб, от тежко пристрастяване. Ако това е болест, не ме лекувай до край. Лекарството ми си ти. Дай ми го, дай, дай, подай ми го, дай. Дай, дай, подай ми го, дай. Казваш, това е сериозно, аз само кимам. Главата ми гори от страстта, която имам. Градусът е висок, но май от любов. Тук не помага хапче, май само пищо. Бяла стая, бели светлини, като клуб след 4. Дявола в мен ще се усмири. Шепнеш ми спокойно, а ризата ми стяга. Тая от качалка няма вече да избяга. Но казваш, не се вълнувай, но късно е вече. Главата не съм добре най-вече. Докторе, спешно, сърцето ми гори. Дай ми рецепта, ти знаеш нали? Една инжекция с поглед, безкасова бележка. Аз съм пациента ти, болестта ми вечна. Докторе, спешно, в опасно състояние. Аз страдам по теб от тежко пристрастяване. Ако това е болест, не ме лекувай до край. Лекарството ми си ти. Дай ми го, дай, дай, подай ми го, дай. Дай, дай, подай ми го, дай. Ало, ало, докторе. Не минава. Май трябва второ мнение. И трето. И така цяла нощ. Докторе, спешно, в опасно състояние. Аз страдам